Добър ден! Това е първата серия на Thincher Quest. Сега да видим какво да правим. Значи влизаме в IQ-то. Зарежда 20 сървъра. Добре. Сега ще ви представя Дани. Зарежда. Пак зарежда. И в клас сървър за враг. Да ви представя, че това е първата серия. Вижте ми скина. Ако е хубав, не знам. Оле, трябва да се махна. Не, спечелихме нещо. То 7 левел. Той е на 7 левел, да знаете. Трябва да видим как. Ранг? Кой е ранг? Ранг 7. Не мога. Не искам да. Да видим тук. Летя маса. Така! Сега да видим какво ще правим. Ти старата статуя ли? О, на скайпа имаме на съобщение. Трябва да се отпиша. Да провалим видеоклипа и така да започваме. Дами и господа, да започваме с клипа! Бе. Така, какво да правим? То скопра. А кой продава то се? Не знам. Але! Але бе! А къде си купите с браза, бе? Намир. Я би този дебел. Чу. Аре, дебел бабо. Имам и 5000 нещо. Баси скопиона! Да, наистина. Виждате ли? Сега ще превърна екрана в един лев. Сега малко да се подобрим. Я да видим тук какво си имаме. Попълня стан не ги искам. Я си енчантнем нещо, бе. Те да ходим сега. Да спрашнем нещо. Енчантнем, както се казва. Да отидем ето тук. А край горе. Але бе да си енчантвам. И така се енчантва нещо. Не, благодаря. Къде вече? Аре да си ги енчантвам на седми.
си енчант името. Окей, бе. Така, дами и господа, както не съм от очакващите да си правим такива неща, но да ви обадя нещо. Аз съм най-добрия в света. Никой не ме е бил до сега. Да, се бия малко. За парички ме бяха 370. Аз се казвам Милан и съм водещия на това шоу. Тим приятел Виктор ме научи да качвам клипчета. Сега дали ще го бия или не знам. Пожелайте ми късмет. Късмет чак. Малко да си такова. Вижте ми къщата даже. Не съм, просто не знам как да таковаме. Следващия епизод ще се казва, аз се казвам Дани Явор. Дим Явор, те. Следващия епизод на Counter-Strike как си правите сервер. И приятно гледане. За този епизод край. Чао!